Господин Марков, промените в закона за движение по пътищата, има ли нужда от тях или трябва изцяло нов закон? Вие как гласувахте в пленарна зала? Ами аз гласувах за промяна. Сега, според мен, трябва да има такива промени в закона за пътищата. Просто самите шофьори, които включително съм аз един от тях, не спазваме всички знаци, смисъл, караме се по-старому. Така че, колкото са по-тежки санкциите, според мен, мисля, че ще има някакъв резултат. Българина, разбира. Какви да са промените, за да почнат шофьорите да спазват? Ами, според мен, по-високи глоби би трябвало да има. Радарите, наистина, които ги отмахнаха от автомобилите на КАТ, които бяха, според мен е справедливо това нещо, но където имат стационарни камери и където има такива повторни нарушения, е нормално вече глобите да са по-високи, самия водач да поднася по-високи санкции за нарушенията. За това подкрепихте управляващите за нов закон, така ли? Да, подкрепих. Говорихте ли с тях? Ще влезат ли ваши промени? Ами, вижте, не сме разговаряли с тях да влизат наши промени. Аз подкрепям и ГЕРБ в много от нещата, които са справедливи и които... Ако несправедливо видяхте в този закон на ГЕРБ? Ами, вижте, нека да видим... Защо? Няма несправедливи неща, но просто на този закон на управляващия е по-добър. С какво? Ами, с много от нещата, които са ги вкарали в самия закон. Трябва сега да говорим подробно за това нещо. Да. Колко кръпки може да понесе закона за движение по пътищата? Има ли нужда от изцяло нов закон и какво трябва да пише в него? Вижте, би трябвало да има още неща и промени в закона, но с времето това нещо ще се докаже кой е по-правилният закон и кой не е. Нали смисъл по-добрия е кой не е в случая. Поред вас какво трябва да влезе? Ами... Освен нали, санкциите, които сигурно така ще се приемат. Други неща, какво трябва да залегне в този закон? Ами вижте, има много неща в събота. Това е закон, който предстоят много реформи. И темата е доста така дълга за разговори, за дебат по този въпрос. Има си специалисти, които са по-наясно в нещата с закона, но според мен трябва да се правят промени и да се вижда по какъв начин, кой е правилният път на парламентариста, когато сменим закона. Това ли е ролята на независимия депутат да избира между законите на управляващите и на опозицията? Не, според мен е ролята на независимия депутат да отстоява интересите на хората, които са го избрали. В случая, нали, не става въпрос тук за хора, които са му избрали мене, нали, специално конкретния регион или район. Става въпрос, нали, за неща, които са важни за България. И това е. Какви са заслугите към вашия избирателен район? Моля? Какви са заслугите към вашия избирателен район? С какво подобрихте живота на хората там? Ами, вижте, това за университета не е никак малко, защото има много хора от този район, където съм аз, дето нищо не са помогнали за районите си. Ето, вие си ги знаете най-добре от ГЕРБ. За мен е... Това, че съм помогнал с може и да е малко за града, е много, защото в тези тежки времена да се подсигурят средства е много трудно нещо. Аз мисля да подсигуря още неща, да се опитам да лобирам, да помагам. Ето сега има един път, който свързва селата от град Свищов до Морава, село Морава, около 40 км път, който вече го няма. И... Изчезнал ли? Ами, той не е ремонтиран от, може би, 20 години. Хората едва се предвижват по този път, пълен е с дупки, стават 5-5. Нали, понеже е второстепенен, третостепенен път от републиканската пътна мрежа, няма мантинели. А иначе хората казват, ние си плащаме винетки, плащаме си данъци на автомобилите. Ето виждате какво... За това ли говорите, често влизате в кабинета на господин Местан за този път, за закон за пътищата? Не, аз често не влизам в кабинета на господин Местан, но има какво да се говори с него, защото той е един политик от висок ранг
и е политик, който има опит в управлението и на страната. Ама сега говорите за тия неща, иначе за какво друго да говорите? Ами ние говорим, да, и за такива неща си говорим, и за други неща, които касаят района. Ето, примерно, сега като ме заговорихте, съм написал едно писмо до министъра на финансите, до господин Петър Чобанов, понеже няколко пъти се злоупотребява с името ми, то от господин Яни Янев, че нали, аз съм напуснал парламентарната група, защото съм получавал субсидии, тези субсидии съм ги използвал за това, за лични облаги и така нататък. Аз такива неща никога не съм вземал. И съм написал едно писмо до господин Чобанов, тези субсидии да бъдат, ето писмото, сега ще го подпиша, след малко ще го входирам, тези субсидии да бъдат разпределени, да речем, за българите в чужбина, търговската гимназия, социално слаби хора, където прецени той. Моля? Аз живея много добре, с жена ми, с детето. Ами имам си добра заплата. Не се оплаквам от това нещо. Ползвам си личния автомобил. Даже си имам, да, даже си имам стикер на автомобила. По нова телевизия му нали, давах. Ще сложа снимката на господин Борисов да са по-спокойни нова телевизия. Та, мисълта ми е, че това писмо ще го дам нали, да, господин Чобанов да се спре тая субсидия към политическа партия ГЕРБ. Вместо да се купуват разни бардаци в Бояна и да се плащат луди пари, да се купуват бронирани аудита, за да се пазим от таласъми. Нека тая субсидия наистина да отиде при хора, които се нуждаят от нея. Добре, относно депутатската заплата, стана ясно, че няма да бъдат замразявани. Вие ще така ще... Ами вижте сега, аз не знам колко е голяма депутатската заплата, смисъл ако я съпоставим с на хора, които са близки така в нова телевизия, които получават по 48 000 лева. Телевизия сега я няма, кажете ни... Ами съжалявам, че я няма, ако е тук, ще им кажа. Беше увеличена с 567 лева или 577 лева. При минимална работна заплата 340 лева. Вие готов ли сте да участвате в един медиен експеримент, да живеете един месец с 340 лева минималната работна? Вижте, аз съм живял, аз съм видял 2200, така че аз не съм дошъл, не ме е докарал Щъркило в Народното събрание да му спусне. Нали, аз съм бил и в ниско, и горе, и насякъде, и с политика сега за пръв път се занимавам. Дано да не ми е за последно. Така че, вижте, аз не ви питам вас, вие какви заплати вземате. Сигурно и вие ли вземате като тези пенсионерите. Не са много големи, но не стига. Значи, сменете телевизията или радиото. Значи, има така, където са по-богати. Вие за това ли сменихте партията? Ами аз какво съм сменил? Ето, виждате, субсидията ми остана. Даже щяха да ми дадат и лаптоп, обаче не можах да го взема. Добре, кажете какво е изражението на тази субсидия с цифри? Какво е изражението на тази субсидия? Вижте, аз не мога да кажа точно каква е. Трябва да се сметне, но някъде около 11 000 лева сигурно е тази субсидия. Глупости. Месечно. Така че... Това искате да... Последно само, понеже казахте господин Местан, ще дадете ли вашият подпис за търсене на тълкователно решение от Конституционния съд по въпроса за уседналост, който се кани ДПС да... Не, вижте сега за майчиния език, аз гласувах за. Нали да се провеждат нещата на майчин език? Нали смисъл агитацията? Да. Защото в крайна сметка всички излязахме и критикувахме процеса, който беше нали, с смяната на имената. Всички бяхме против тези неща, недемократично, много зле сме постъпили. В същото време има райони, които ви 100% сте ходили в тези райони. А те и сега си говорят на такъв и си, да. Така си агитира тогава. Какъв е проблема тогава да разрешим да бъде, да си говорят пак? Вие, господин Марко. Вие, господин Марков, ще... При нас нямаме такива хора, които да не знаят български език. При нас избирателите на ДПС са много малко, около 1600 човека са. Сега не знам това дали е добре или зле за нас, но нямаме такива проблеми. Ходил съм в този район, там са доста кротки и добри хора, хора, които... не виждам какво лошо могат да направят, ако им кажете нещо на турски или... Ни те не знаят български. А какво мислите за уседналостта? И тук вече
Трябва да се помисли. Добре, кажете сега. Кажете сега, вие в един момент ще се окажете, че след като така сте за майчин език, ще спестите на България процедура в Страсбург, както се канат от ДПС, ако Лютви Местан бъде осъден от български съд. Не знам дали ще бъде. Нека съда да си даде присъдата, защото ние сме свикнали малко преди съда да произнасяме присъди, да казваме виновен, осъден и така нататък. Нека съда да каже какво е положението. Хвърлиха закона, който предложихте. За голямо съжаление, в интерес на истината трябва да призная, че ако вие сте следили, той мина в комисия. Беше подкрепен от колегите от частично от БСП и от Атака. Очуден съм поради няколко причини. Първо, съветник от БСП ми каза, че това било част от предизборните обещания на Социалистическата партия. А както видяхте, гласуваха против или въздържали се в зала. Бих искал да кажа на всички ваши зрители, че това е един законопроект, който е изцяло съгласуван с бранша, именно с асоциациите, които представляват авторепаратурните работилници, автосервизите. Изцяло в синхрон с техните желания. Направен е по абсолютно демократичен начин, тъй като направихме 5 публични обсъждания в София, Пловдив, Бургас, Варна и Русе. Имахме възможност с стотици представители, както на клиенти на автосервизите, така и самите автосервизи, да чуем тяхното мнение. Така че текстовете, които сме предложили, са изцяло в този синхрон. Очудвам се, че не го подкрепиха, тъй като той е изцяло в полза на гражданите. Първо, гражданите ще имат възможност да получават гаранция, след като си ремонтират автомобилите. На второ место ще се знае кой ги е ремонтирал, ще остава документална следа извън касовия бон. За нас това е една по-специфична дейност, която има нужда да се специфицира в отделен закон, затова така го направихме. Не се прие. Нека да си носят. Ами да, вие видяхте, че вчера те нямаха необходимия кворум и отложиха гласуването за днес, за да си съберат необходимия брой народни представители. За съжаление, важни за обществото теми се манипулират по този начин. Има ли нужда? Питахме и той каза, че трябва да се вдигнат някакви такси, редка глобите. Ами, още веднъж е показателно. Как ако оправданието на останалите колеги от БСП и ДПС, примерно, че са гласували, защото парламентарната група така е решила, независимия не може да се оправдае с това, така че вие сами видяхте, че те нито знаят за какво става въпрос, нито са чели законопроекта, просто са гласували, гледайки какво гласуват управляващите в момента. За съжаление, това е положението. Има ли нужда от нов закон, а не толкова много поправки? Май до 56 стигнаха за закона. Прав сте, аз съм на същото мнение, има нужда от нов закон. Направихме тези наши предложения като промяна на закон за движение по пътищата единствено от гледна точка на по-бързо започване функциониране на тези правила. Иначе съм категорично на това мнение, че има нужда от нов закон, който да бъде устойчив и да не търпи толкова често промени. Вчера транспортният министър казал, че има забавяне на оперативна програма Транспорт 2013 февруари. По наше време не е имало никаква забава. Ако има забава, тя е от момента на тяхното управление. Може да го проверите документално. По медиите върви масирана рекламна кампания на правителството и на депутати от БСП. Са така наречените великденски добавки за пенсионерите. Аз би ги нарекла предизборно пазаруване. Защо? Управляващите се мъчат да ни убедят, че това е тяхна политика, която ще остане дългосрочна. Всъщност, ако това беше така, тези надбавки трябваше да са планирани в бюджета на ДАО-то или в държавния бюджет. Там обаче такива цифри няма. Това означава само едно. Решението е адхок и е продиктувано единствено и само от предизборната ситуация преди евроизборите. И за това ги наричам предизборно пазаруване. Политическа партия ГЕРБ не е против това да се вдигат пенсиите на нашите родители. Нещо против. Нашата политика беше в тази посока. И не случайно през 2000 и
2012 година пенсиите бяха увеличени с 10%. Но за да се увеличават пенсиите, за да може да се отделят пари все повече за нашите родители, трябва да има обективни условия. Растеж на брутния вътрешен продукт, на работните места, които генерират данъци и осигуровки. Трябва да има добра работа на приходните агенции за свиване на сивия сектор и облагането му с данъци и осигуровки. И в крайна сметка трябва да има пенсионна реформа. Всичко това обаче в момента изобщо не е на лице. Напротив, дават се едни пари, става дума за 57 милиона, 58 милиона, които се отделят от така наречения централен бюджет и правителството декларира, че ще бъдат икономисани от някакви други разходи. Аз смятам, че това не е социалната политика на това правителство. Ако искаме да видим каква е социалната политика, трябва да отворим 3-годишната прогноза за развитието на бюджетните показатели. И там е записано следното. Майчински, детски, суми за раждане на дете, замразени. Пенсионна реформа, замразена. Но забележете, там пише. Вдигане на максималните пенсии са 70 лева всяка година. Какво означава това? Още по-голяма ножица, още по-голямо разслоение между най-високата пенсия и най-ниската пенсия, която, съжаление, се взима от много повече българи, отколко българите, които получават максимална пенсия. И това при всички случаи ще бъде базирано, и то е записано, на допълнително облагане с осигуровки на кого? Ами на младите, работещите, образованите, активните българи. Тези, които са на светло и които получават заплатите и доходите си, официално декларирайките. Те ще платят сметката за тази социална политика. Уважаеми колеги, ние не виждаме причините за оптимизма на правителството и тяхното решение да похарчат предизборно едни над 50 милиона лева. Защото данните за развитието на икономиката през януари месец са изключително притеснителни. Износа за януари 2014 година, вчера излезнаха данните от НСИ, са, че той намалява с 10,9% на годишна база, а сравнено януари 2014 с януари 2013 година спада от 22,1%. Такъв спад на износа ние нямаме от октомври месец 2009 година. За последните 4 години и половина това са най-лошите резултати по отношение на спад на износа, който износ се твърди в бюджетната прогноза, че ще доведе до икономически растеж. Ръста на икономиката за 2013 година е 0,91%. Ръста за последното 3 месече на 2013 година е 0,4%. Тези цифри за ръста е хубаво да ги сравняваме с държавите, с които обикновено се сравняваме, например една Румъния, която Румъния има ръст от 5,1%. Самите вие разбирате, че това е разлика между 5 и 10 пъти в сравнение на това, за това кои данни вземем, дали на годишния ръст или на 3-месечния резултат за последното 3-месече на 2013 година. За 2013 година, сравнено с 2012, заетите са намалели с 25 000 души. Защо ползвам цифрата за заетите? Защото в последните няколко месеца ни облъчват с това как безработицата растяла, защото обезсърчените вече не били обезсърчени, а отивали и се регистрирали в бюрата по труда. Затова не ползвам процент на безработица, а ползвам брой на заети. Броя на заетите през 2013 година е намалял с 25 000 души, което означава, че безработицата, безработните, като живи хора, са се увеличили с 25 000 души. Това може да го съпоставите с обещанията за допълнителна заетост, как беше, нови 250 000 работни места. Значи не само, че няма нови 250 000 работни места, а има 25 000 работни места закрити. И последната цифра, с която искам да ви
запозная, са преките чуждестранни инвестиции за 2013 година, които намаляват с 17%, а общо вътрешните инвестиции за последното 3 месече също спадат, и то след 4-3 месечия на ръст. Имахме 4-3 месечия на ръст на вътрешните инвестиции, които са индикатор за съживяване на икономиката. В същото време, през последното 3 месече на миналата година, имаме обратна тенденция, имаме спад на вътрешните инвестиции. Така че при всички тези негативни сигнали от страна на икономиката, ние не виждаме причините за този оптимизъм на управляващите. Единственото обяснение, което можем да си дадем, е това, че те се готвят да изхарчат предизборно едни 50 милиона лева в своето отчаяние да спечелят европейските избори и по този начин да се закрепят на власт за цял мандат. Благодаря. Извинявайте, може ли да се опитаме да направим едно уточнение, защото господин Хасан Адемов за 3-годишната бюджетна прогнозна рамка обясни, че най-нормалното било да се запишат данните, които са към момента за разходите, за майчински, за помощи, които вие изредихте. Така ли трябва да бъде или не? В смисъл, нормално ли е за 3 години напред да стоят тези цифри в тази бюджетна рамка и вашите рамки как изглеждаха? Бюджетната рамка 3-годишната, тя е за това, за да покаже на всички, които се интересуват, каква политика ще води правителството и тя как се отразява на тези показатели, включени в рамката. Това, което господин Хасан Адемов е казал, е вярно. Това обаче прави възможно да кажем следния извод. Означава, че това, което в момента се взема за майчински, надбавки и други такива социални плащания, просто в следващите 3 години няма да бъде увеличавано, независимо от високия ръст на икономиката и многото 250 000 работни места, които ще бъдат осигурени и които биха довели до повишени приходи от данъци и осигуровки. А същата тази бюджетна рамка има инфлация. Вие смятате ли, смисъл, дали не става дори по-малко парите, защото тя би трябвало и да се натрупва? Вероятно, ако тръгнем да правим сметка като реални пари, дали тези реални пари на практика ще имат същата покупателна способност, каквато имат днес, гарантирано тя ще бъде по-малка. А обвинението е, че на тях сега им се налага да правят това и да има на 2 раза допълнително, че и разни други харчове заради това, че вие сте замразявали. Аз категорично не съм съгласна с това. Пенсиите 2012 година бяха увеличени с 10%, което е равно на цялата инфлация, натрупана от 2009 година включително. Така че от тук нататъка пенсиите ще се актуализират отново горе-долу с инфлацията, така нареченото швейцарско правило, но аз не случайно, което ще бъде някаква сума между 3, максимум и 5%, но аз не случайно ви казах, че за разлика от всички пенсии, максималните пенсии ще бъдат увеличавани всяка година по 70 лева, което в никакъв случай не е 3-5%. Благодаря. Госпожо Стоянова, исках да ви питам, имате ли представа откъде ще бъдат взети тези над 50 милиона лева за бонус? Това са точно 57 милиона и 700, да. Поне по разчетите, които е направило правителството. От кое перо? Ами, записано е от икономии в централния бюджет. Значи, централният бюджет е една тема, която, за съжаление, във времето така и винаги остава неизяснена, но ако вземем всяка сряда решенията на правителството, ще видите, че всички пари, които тези решения се раздават на министерства за различни обекти и така нататък, всъщност са пари от икономии на централния бюджет. Не знам този централен бюджет докъде може да се разтяга. Няма да се налага да се прави актуализация на бюджет. Парите ги има. Твърдението на колегите от ГЕРБ, че е предизборно, отхвърлям със следните аргументи. Правихме подобни великденски и коленни надбавки на пенсиите и в годините 2005-2009, по време на предишно управление на БСП. Правихме го миналата година, когато нямаше избори. Дадоха се коленни надбавки на част от пенсионерите, увеличиха се парите за деца с увреждания, за ваучери за храна на работници, да не изреждам всички социални придобивки от миналата година, септември-октомври. Тогава нямаше избори. Ако вървим по тяхната логика, от тук нататък, следващите няколко години, изобщо не трябва да правим социална политика, защото постоянно ще имаме избори. Заложено е в програмата на БСП такава социална политика. Изпълняваме предизборни ангажименти. Нямаме вина за това, че изборите са насрочени около Великден. Просто когато сме управлявали, винаги за Великден е имало такива добавки към пенсиите.
Да, но не били заложени парите в бюджета, за да обясни госпожа Менда. Това е вярно. Парите в закона за бюджета на ДОО ги няма. Затова обясних в началото, че ще бъдат направени чрез трансфер от държавния бюджет към ДОО. Защо ги нямаше, когато миналата година обсъждахме бюджета на ДОО? Защото към този момент оценката финансовата, икономическата за страната беше такава. Сега в първото три месече на годината виждате, че има лек ръст в икономиката. За първите два месеца има повишена събираемост. Тоест осигурени са тези средства. Към ноември, когато гледахме бюджета на ДОО, не можехме да бъдем сигурни в този приход. Сега се вижда, че чрез икономия, чрез повишена събираемост могат да се осигурят тези пари. Ама казват, това, че съвсем ги няма цифрите, които да позволят това. Рязък спад на износ, рязък спад на приходи. Цифрите, които икономическата ситуация не го позволява. Не дават възможност да се извадят 57 милиона лева. Не е ясно откъде. Смисъл, те казват, че нямате основание да го направите това. Оспорвам тези твърдения. Вижте официалните данни за събираемостта и за приходите. Вижте официалните данни за ръст на икономика. Не е много, разбира се. Малко е, но е добра тенденция. А как бихме взели такова решение, ако няма пари да се изплатят? Естествено, за да има такова решение, пари има. В началото на годината пари ще има. Дали това няма да създаде проблем към края на годината, когато се видят ясно вече тенденции, ако не се случат, примерно коледни, може и да няма. А, да не говорим от сега за коледни. Ама да, ме то идеята е да е казово, да има и велики. Към момента такава е, такова е намерението ни. Но ви гарантираме, че тези средства са осигурени. Иначе не бяхме, не бихме взели такова решение. За коледни не говоря, говоря за великденски. Това, което казвате, означава ли, че може да гарантира? Ще бъде политика от тук нататък. Да се търсят начини и великденски, и коледни да има. Такава, каквато е била традицията, когато сме управлявали. И тази година това не означава, което ще го направите за Великден, че ще наложи актуализация на бюджета? О, не. Категорично не. Не, не. Актуализация не се налага. Не. Че сме готови, тъй като една голяма част от колегите бяха следили изслушването на гражданските номинации вчера. Със сигурност една част от нашите предложения ще бъде на база предложения на неправителствени организации. Според мен и квотата на БСП ще изглежда така, както я обсъждахме предварително, 50% граждански предложения, 50% предложения от с по-партиен характер. Имате ли вече име за кандидат за председател на Централната избирателна комисия? В 6 часа ще изтече срокът за номинации. Окончателно ще решим това този следобед, но от представянето на кандидатите вчера аз лично виждам поне няколко имена, които биха могли да оглавят Централната избирателна комисия. Аз продължавам да твърдя, че добрият избор за председател на бъдещата ЦИК е представител на гражданския сектор, номиниран от неправителствени организации. Ще настоявам такава да бъде номинацията на Коалиция за България. Госпожа Ивилина Алексиева, всъщност за нея в публичното пространство се появи информация, че е подкрепена от БСП, но никой официално не излезе да каже така ли е. Визирате ли нея като евентуален кандидат за председател? Представянето на госпожа Ивелина Алексиева на вчерашното изслушване беше блестящо. Тя е едно от много познатите лица на гражданския сектор. Защитавала е във времето различни каузи, включително каузата за честни избори. Била е член на Централната избирателна комисия, разпознаваемо, познато, типично гражданско лице. И според мен е много нормално тя да бъде подкрепена за шеф на Централната избирателна комисия. Така със сигурност този орган ще бъде в добри граждански ръце. Но дали това ще се случи? Ще се реши през следващата седмица, след гласуване от Народното събрание. Ние ще обмислим тази кандидатура днес до 6 часа. Как ще се разпредели 19-членния състав на ЦИК по партийни предложения? Начинът на разпределение на членовете на Централната избирателна комисия е много ясно написан в Изборния кодекс.
четирима от тези 19 представляват ръководството на комисията. Те ще бъдат избрани от Народното събрание и, както е записано в кодекса, трябва да бъдат предложени от различни парламентарни групи или преведено на разбираем език. Всяка една от парламентарните групи ще има свой представител в ръководството на Централната избирателна комисия. От останалите 15, двама ще бъдат предложени от НДСВ и от Синята коалиция, като политически сили, които имат свои представители в Европейския парламент, но не са парламентарно представени. И останалите 13 члена ще се разпределят между парламентарните групи. Те ще бъдат назначени от президента по предложение на партиите, които са парламентарно представени. Според мен всеки може да направи това изчисление. То не е сложно, не е трудно, достатъчен е един калкулатор. Само според... пропорционално ли ще бъде на 6 пропорционално... за ГЕР, 6 за ГЕР, 5 за БСП? Кажете ги, защото не е, нали, или правно. Тези 13. Аз мисля, че президента разполага с добри експерти, включително математици, които ще сметнат тази не толкова сложна сметка. Според мен разпределението е 5-5-2-1, 5 ГЕРБ, 5 Коалиция за България, 2 ДПС, 1 АТАК. Така че, ако искате, смятайте и вие. В крайна сметка това... Махни се сламката, работиме, момче. Това... ще бъде решение на президента в изпълнение на изборния кодекс. Опасявате ли се от блокиране един вид на формирането на ЦИК, ако примерно ГЕРБ не представи своя кандидатура за ръководството на ЦИК? Аз продължавам да твърдя, че спекулациите около създаването на ЦИК се създават от хора, включително представители на парламентарни политически партии, които не са прочели текстовете на кодекса. Там много ясно е описана цялата процедура, включително какво се случва в хипотезата, ако някоя от парламентарните партии реши да бойкотира създаването на новата ЦИК. Според мен това е абсурдно поведение. Това е абсурдно поведение, но кодексът предвижда и тази възможност. Тогава, вместо партията, която доброволно се отказва от номинации, останалите партии при спазване на квотното представителство ще направят свои предложения. Няма абсолютно никакъв проблем с избирането и назначаването на Централната избирателна комисия. А процедурата вчера започна по един наистина много прозрачен начин. Аз съм впечатлена от кандидатите на гражданските организации. Използвам случая да им благодаря за отговорното отношение, за това, че включително и тези, които иначе бойкотират работата на парламента и на правителството, направиха свои предложения, изключително качествени и стойностни предложения на хора с гражданска позиция. Една голяма част от 16-те предложения на гражданските организации наистина са с висока експертиза, с високи професионални качества, с гражданска позиция, познати в гражданския сектор лица. Така че това, което трябваше да свършат гражданските организации, е направено. Остава партиите да проявят достатъчно воля, за да предложат от своите квоти номинирани от гражданския сектор лица. По отношение на процедурата, тя е ясно написана в кодекса, кой какви ангажименти има, кой какво разпределение прави. Естествено, като нов орган, който предстои да се структурира, това предизвиква интерес, спекулации. Според мен даже от това процедурата не губи, защото фокусира внимание и на гражданите, и на политическите партии. А във всички случаи публичното обсъждане и на самата процедура, и на самите кандидати ще допринесе до формирането на един състав, който да се ползва с по-широко доверие сред гражданите. Но за вашите имена... Да, ако искате. На сайта може да ги видите. Ако може да държите връзка тук и с моят кабинет, те ще ви информират какво е днес. Вашите имена вече дали са готови, които ще номинирате? Ще решим днес след обяд. По всяка вероятност, половината от нашите предложения ще бъдат
номинации на гражданските организации. Вчера една голяма част от предложените кандидати се справиха наистина блестящо. Висока експертиза, професионален опит, добра репутация, разпознаваемост в гражданските среди. Наистина, едни страхотни предложения от гражданските организации за членове на новата ЦИК. Много се надявам една голяма част от тях да станат факт, защото това е най-добрият начин за повишаване на доверието в този толкова важен орган, който ще организира изборите. Някои от имената, които са били в досегашните състави на ЦИК и са опитни, ще останат ли в комисията? Според мен едно от условията за добра работа на бъдещата ЦИК е осигуряването и на приемственост. Освен нови лица, които да имат нов поглед и нова визия върху работата на Централната изборна администрация, са необходими и хора с опит, които са правили тези процедури, които са се произнасяли по изборни казуси. Със сигурност ще има баланс между опит и рутина в положителния смисъл на думата и нови лица, нов поглед и нова амбиция за организацията на изборите по начин, по който да не поражда съмнения за тяхната честност и демократичност. И да не се стигне до хаос, както има опасения. Винаги през последните години ЦИК е структурирана около 60 дни преди изборния ден. Обикновено това се прави от президента по предложение на партиите с указ, който се издава или едновременно с указа за насрочване на изборите или малко след него. Така че винаги ЦИК е разполагала с 60 дни и винаги се е справила. Аз не виждам никакви причини точно тази ЦИК, която ще бъде избрана, съответно назначена след такава пресявка, след такова публично обсъждане, образно казано, да се издъни или да се препъне от някое древно камъче. Това са хора опитни, с експертиза, професионалисти. Сигурно ще се справят. Не се притеснявайте. Съгласно текстовете на изборния кодекс, Народното събрание трябва да избере членовете и ръководство на Централната избирателна комисия. ГЕРБ ще предложи кандидатура за председател на Централната избирателна комисия и допълнителни 6 кандидатури за членове на Централната избирателна комисия. Водим се от процентното съотношение между парламентарно представените партии, което е изчислено като резултат от проведените на 13 май 2013 година избори. Това съотношение се подкрепя и от квотното разпределение на неправителствени организации и той изразява в най-висока степен волята на българските избиратели, така както те са разпределили позициите на 4-те парламентарно представени групи в 42-то Народно събрание. Конкретните кандидатури, които ще бъдат предложени от ГЕРБ, ще станат ясно малко по-късно в днешния ден. Вие ще имате възможност да се запознаете с техните характеристики. Това, което мога да кажа в аванс, всички са доказани професионалисти с опит в избирателния процес. Участвали са в състав на досега действащи централни избирателни комисии, районни избирателни комисии, общински избирателни комисии. Имаме кандидатура подкрепена от номинираните, от неправителствените организации, а така също кандидатурата ни за председател е на изключително известен, популярен общественик, юрист, професионалист. Кой той? След малко ще стане ясно. Кажете ни откъде идва? Казва, че трябва да имате по 6, вашето излиза на 5 и 4, тяхното на 4 и 5, 6, вярно, доста по-малко, но закръглено имате по 6. Важни са текстовете в изборния кодекс, закона е водещия. Повтарям, парламента избира ръководството, членовете са от компетентността да бъдат назначени от президента. Аз се надявам, че президента ще се обоснове на база на резултатите, които са получени между различните парламентарни групи на изборите на 12 май 2013 година. Не мога да коментирам, аритметиката на госпожа Манолова. Вие пак се срещнахте с госпожа Манолова. ГЕРБ е отговорна политическа партия, макар и в опозиция. Ние нямаме за цел да бойкотираме Централната избирателна комисия. Обратното, имаме интерес тя да бъде структурирана, но
категорично ще се противопоставяме на възможността, която е реална и се очертава, ръководството на ЦИК да бъде доминирано от управляващата коалиция в лицето на Коалиция за България и Движението за права и свободи, които най-вероятно ще излъчат председател и секретар, които подписват всички изборни книжа, поради което за нас е изключително важно това доминиране на двете партии в коалицията днес да не се принесе изцяло върху целия членски състав на Централната избирателна комисия. Ние от Движението за права и свободи вече сме готови с нашите предложения за членове в Централната избирателна комисия и като членове предлагаме опитни хора, които са били и са правили избори в различни избирателни комисии и тримата души, които ще ги предложим, те са публични имена, известни са като изборжи, да, ще ви ги кажа. Това са госпожа Савин Цолакова, господин Ерхан Чаушев и господин Метин Сулейманов. Опитни хора, правили са избори в различни комисии, с различни закони, имат опит от прилагането на различни закони, преправяне на избори, различни видови избори са правили, всички видови избори, да кажа, не различни, всички видови избори са правили. Така че ние предлагаме опитни хора като членове на Централната избирателна комисия. За ръководството? Ръководството, съгласно закона, Народното събрание със свое решение ще приеме решение кой да бъде председател, кой да се заместник председател и кой да е секретар на Централната избирателна комисия. Първо да минат изслушванията, така да го кажа, в правната комисия, да видим представянето на различните членове и ние, парламентарната група и ръководството на партията, ще вземем съответно решение кого да предложим за ръководството. Не мога да възслушам всичките. Моля? Разпределението на бройките в, при членовете ГЕРБ, БСП. Конкретно в момента... Вашите сметки, защото се оказва, че на БСП и на ГЕРБ са различни. Конкретно в момента не съм сметал, не съм правил разпределение, но аз ако бих сметал, както е приет закона, там е казано, че общия брой на членовете на Централната избирателна комисия трябва да са 19. От тях 4 ръководство, което ще се избира от Народното събрание, останаха 15. От тях 2 ще бъдат предложени от партии и коалиции, които имат членове в Европейския парламент, но не са парламентарно представени. Останаха 13. Както знаете, Движението за права и свободи прави поредица от срещи в районите. И има райони, в които е хубаво да участваме и ние като представители в изпълнителната власт. Казахте, че парите по околна среда ще бъдат пуснати края на март. Да, така е. Проверката приключи на договорите. Представили сме всички резултати в дирекцията Одит на средствата от Европейския съюз. Очакваме в края на тази седмица, сигурно в началото на следващата седмица, да дойдат експерти от Одит на средствата на Европейския съюз, да направят проверка на извадка на това, което ние сме проверили и съответно да се изпрати вече информация към Европейската комисия, това което означава... Това са проекта от 2008 година? Не. Това са всички проекти, за които имахме писмо, всички проекти за периода 2010-2013 година, по които има сключени договори по обществени поръчки. Всички тези обществени поръчки бяха проверени и отделните договори. Над 230 договора са проверени.
и са търсени грешките, заради които беше спряно плащането. Смесване на критерии, удължаване на срокове, съкращаване на срокове, неравностойна конкуренция, изискване за принадлежност към организации. Защо сте спрели обществената поръчка за екологична оценка на бъдещата програма 2014-2020? Аз не знам да е спирана, но от вас научавам. Това е процедура. Много обществена поръчка. Това е 6 месеца и ще я внесете. Това е процедура, която тече от оперативната програма. Аз не знам да е спирана. Ако е спряна, ще се забави с 6 месеца. Няма проблем за това. Програма, което... А сега нека да ви кажа, всички да са наясно с графика. По регламент официалното внасяне, договаряне и подписване на оперативните програми се случва в период 3 месеца след като е подписано споразумението на страната член с Европейската комисия. Всички предварителни консултации по оперативните програми преди това са неофициални и предварителни. Кога очаквам да се внесе околна среда? Работя. Не, работя. Работим целият екип на Министерството, работим по оперативната програма. Тя вече 2 пъти е била разглеждана от Европейската комисия. Имаме неофициални коментари от всички дирекции. На 21 февруари имахме отново неофициална среща по споразумението, за което вие знаете, и ние готвим пореден вариант на оперативната програма за неофициални консултации, така че в момента, в който споразумението е подписано, а това не зависи само от България, това зависи от Европейската комисия, в момента, в който споразумението е подписано, ние да внесем готова оперативна програма. Последното писмо не беше ли в стил 3 месеца ви дадохме, вие нищо не сте направили от Брюксел? Не. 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 Не приемайте писмата от комисията като нещо фатално, някаква окончателна присъда. Това са рутинни писма, с които се изисква информация. Ако е забавена някаква информация, ще наваксаме и ще я предоставим. Но, пак казвам, проверките специално за плащанията приключиха. Кой? Брюксел. Те не дадоха специална пресконференция за нашия случай. Български журналист ги попита за нашия случай. Да. Пресконференцията да беше общо за работата на дирекцията. Беше доста критично, сега се признаете от тяхна страна или не? Не го приемат така. Аз го приемам като нормална работа. Ние работим с колегите. Ако има нещо, което те считат, че имаме недостатък в работата си, трябва да го кажат. Това са нормални взаимоотношения. Кажете по една друга тема. Един от приоритетите на правителството е реиндустриализацията. Оказа се обаче, че там с екологичните оценки на Софийското поле било много замърсено. Какви са така данните? Какво се случва там? Във всички случаи България има развита система на екологично законодателство и няма инвестиционни предложения, които да не подлежат на оценка на въздействие на околната среда или оценка на съответствие или и двете. По двата закона, така че аз нямам притеснения, всякакви намерения инвестиционни ще бъдат обект на оценка. Госпожо Михайлова, може би се ви попитали, със сигурност ли ще бъдат възстановени пари по околна среда в края на март, началото на април? Със сигурност ние приключихме проверката на договорите по обществените поръчки, провеждането на обществените поръчки. Заедно с агенцията Одит на средствата от Европейския съюз правиме в момента преглед на това, което е направено, и сме готови вече да изпратим информация към Брюксел. Година психично болен разполага с незаконен арсенал оръжие. Кой ви каза за това нещо? Главният секретар. Такава е информацията. Да. Има сигнали от 2010 подавани срещу него и той продължава. Извинявайте да си... От кога е назначено сегашното ръководство на Министерството на вътрешните работи? След парламентарните избори 2013 година. 9 месеца те са в управлението, както в политическото, така също и в професионалното. И това, което имам аз като информация, и това, което ми е съобщено лично от директора на училището и с кмета, с който съм разговарял, трябва да ви кажа, че последните 4-5 месеца има поне около 6 писма. Последните 15-20 дни има изключително сериозно писмо, което е написано като заплаха към училището,
към учениците, към директора. И в тази връзка директорът е свършил своя професионален дълг да изпрати на компетентните институции да се произнесат. В момента това планиране, което се направи днес, трябва тук да се дават отговорите. Защо беше направена днес тази операция? Кое накара по този начин да бъде планирана тази операция, при положение, че този човек можеше да бъде със съответните способи и методи изведен от дома и да бъде задържан, без да имаме един загинал полицай, без да имаме ранени трима полицаи. И в момента вие ме питате за 2010-та. Аз мога да ви кажа, че трябва да попитате министъра и главния секретар какво направиха по последните сигнали, които са писани през последните 4-5 месеца и какво направиха по последния сигнал, който ги е провокирал да проведат тази непрофесионално подготвена операция, която косва един човешки живот. Искам да изкажа съболезнования на близките, на всичките роднини на този полицай и, разбира се, бързо възстановяване на тези, които бяха ранени, и дано да няма други тежки фатални случаи, които да бъдат в страната, и дано тази операция, която сега в момента тече, да приключи по възможно най-добрия начин от сегашната ситуация, както е гледано. Господин Цветанов. Запознат ли се с доклада за дейността на СОД, която е действала в услуга и като подизпълнител на частни охранителни фирми, нанасяйки финансови щети на Министерството? Този доклад. Знаете ли колко са първостепените и второстепените разпоредители в Министерство на вътрешните работи? Знаете ли? Не, аз не знам, вие знаете ли. Те са над 130. Тези договори, за които говорите и за периодите, които се визират там, 2003, 2005, 2007, 2008, аз смятам, че всичко това, което в момента ни го задавате като въпрос, е абсолютно несериозно на фона на тази трагедия, която имаме днес в държавата. И вие да ме питате за нещо, за което всъщност трябва да отговаря, ако някой е преминал границата на закона, съответният човек, който е подписал този договор. И това, което забелязах днес в това, което направихте като материал, има някаква атака, която се гласи към Михаил Миков, може би за проблемите, които възникват за дебатите, както за законодателство, свързано в сектора за сигурност, и така също за оградата, която може би има определени икономически корпоративни интереси. Но смятам, че днес да говорим по тази тема, при положение, че имаме изключително тежък случай в България с убит полицай, с ранени трима полицаи, мисля, че все пак трябва да дадем заслуженото. Ако в даден момент оценката ми е такава, че с мое действие или бездействие съм допринесъл за трагичния за трагичната развръзка на тази операция, то бих предприял съответните действия. Към момента не виждам такива. Значи, нека все още да изчакаме в момента да приключат всички действия по тази операция. Ще направим внимателен анализ и ще видим за какво става въпрос. Господин министър, нека да зададем въпроса така. Отчитате ли на този етап някакви грешки при провеждането на тази операция? До момента, от това, което имам като информация, операцията е проведена спрямо всички законови изисквания. При това, при планирането и провеждането са спазени тактическите процедури, които трябва да бъдат спазени. Тактически тя е проведена съгласно изискванията и съгласно утвърдените практики на специализирания отряд за борба с тероризма. Изглежда така, сякаш малко на юнашко доверие се е случило това, защото този човек е казал: предавам се. Не, това не е довело до някакви действия на служителите, след като той е казал: предавам се, които да са повишили тяхната уязвимост. Господин министър, казахте, че през 2012 година е имало планирана такава операция, но тя е била отказана. Защо се е стигнало до това отказване? Кой носи отговорността за неслучването на операцията тогава, през 2012 година? В момента все още нямаме информация по този случай, но ще извършим проверка. Имате ли представа колко други хора и български граждани в такова психично състояние разполагат с оръжие? И ще направите ли такава проверка? И другия ми въпрос е: запознахте ли или въобще обсъждахте ли с господин Михаил Миков, днес бяхте в кабинета му, доклада за СОД и за тази фирма на МВР, която изпълнявала, как да кажа, много добре знаете. По първия въпрос ще ви отговоря, че от януари месец 2014 година с моя заповед е разпоредена проверка на всички разрешителни за носене на оръжие
по отношение на това дали отговарят на изискванията лицата, дали са извършени необходимите проверки, така че в ход е изпълнението на тази заповед. По отношение на втория въпрос, не виждам какво има да обсъждаме с господин Миков. Има ли оставки, които може да поискате към този момент заради случая в Лясковец? Ако се установи, че някой е извършил, има действия или бездействия, с които, в резултат на които се е стигнал до този развой на операцията, ще искам оставки. Ако има такива. Господин Йовчев, като заговорихме за оставки, какви са мотивите за оставката на Диана Павлова от дирекция корупция в ДАНС? Ами, вижте, най-добре е да отправите въпроса към Държавна агенция национална сигурност. Все пак не мога да знам за всички такива случаи. Да, аз научих като вас от медиите и доколкото знам са лични причини, но не съм се интересувал повече. И отново за Лясковец, имал ли е психолог на мястото на инцидента? Защото мисля, че бившият вътрешен министър Цветан Цветанов говори тук преди малко, че тоест екипа не е бил окомплектован напълно. Ами, аз отдавна съм се отказал да коментирам твърденията на бившия вътрешен министър, поради това, че в много от случаите съдържат неверни твърдения, клевети и откровени интриги. Присъствал е психолог и по време на двата инструктажа, и по време на решението за това как да бъде проведена операцията. Именно на основа на заключенията на психолозите са взети съответните решения. Как си обяснявате все пак, че през 2012 година тази операция е отложена? Като ваше обяснение? Нямам информация, за да мога да ви отговоря в момента. Но при всички положения, ако... А ще имате ли до края на деня, да речем? Не, до края на деня не мога да имам, защото разбирате, че това е станало преди година и половина от тук нататък. Как мога до края на деня да разбера защо и какво се е случило по време на друго управление? Нали разбирате, че няма как да се случи. Но замазването и замитането на случая под килима доведе до това, че имахме опасност, конкретна, пряка опасност за децата от училище. И нямаше как да оставим нещата да останат по същия начин. Може би, ако бяха взети мерки преди това, адекватни мерки, нямаше да се стигне до това да трябва да се действа в условията на неотложност. Добре, ще ви питам по друг начин. Кой може да каже на особата да не прави дадена операция? По регламент, по ваши правила, МВР? По закон е ясно кой може да каже. Благодаря. Кой? Кажете ни. То не е проведена операцията пред нощта, например. Нямаше ли така да се избегне риск? Вижте, планирането и провеждането на операцията е съгласувано и с окръжния прокурор. Така че взети се предвид абсолютно всички условия и всички обстоятелства. В момента да гадаеме в тая посока, разбирате, че просто не е професионално. Има ли как да направите справка, проверка, дали в други неподходящи ръце се намира оръжие, което би трябвало да бъде иззето? Аз пак ще отговоря на въпроса. С моя заповед от януари месец 2014 година е разпоредена такава проверка. И в момента е в ход такава проверка.